И какво става, хора? Добре дошли в днешния епизод, където ще играем на една друга игра отново. Тя се казва StarCraft. В тази игра си с едно геройче, което обикаля из едни изоставени земи, в които са се случили Чернобил. Историята е интересна, но ние мислим да скипнем повечето от диалога. Ако искате да видите играта, ще сложим линк в description. Да. И да започваме. И само да знаете, не ни е първи път, когато играем играта. Доколкото виждате, аз поне имам два сейва. Един, в който преди съм играл, и един, с който сега ще играя за вас. Ами аз по принцип имах много герои, но те бяха малко слабички, иначе тук имам един честплейта. Ама той го развих, защото реши да си схвана сериозно вече, като знам горе-долу историята. Ако не знаете, аз малко съм може би по-добър от боти и също мислям да покажем как ще минем туториал, но ще видите само гледната точка на мен, може би, защото ще мина малко по-бързо. Все пак никой не му се гледа толкова много тъпия туториал. Така го кажем, това не е много тъп, ама все пак не сте тук за да гледате туториали, как да играете играта. Тук сте дошли да гледате как играем на играта. И да, аз мислям да започваме. И добре, хора, вече сме в туториала. Тук ми казва да цъкна Z. Знаете, играта в принцип е руска. Ето тук изправяме само, ако съм замъглен очите. Да, виждаме с асада, нормална игра. Качвам с Space, въпреки че не ми дава. О, брат, тук е страшно. Сега тук трябва да вземете този медкит. Много използвате с целите, като ние вече сме малко пострадали. Може да скачате за Space, както казах. Така в принцип е така може да скочите. Малко ще ви набиден, че това има аутохил. Повечето пъти. Имате спините да се следиш как ми даде. Тук сега не видим какво ще даде. Топ. Тук сега трябва да... Ето тук трябва да стане точно и да кажете, че сте спотнали enemy. Ето enemy спотът. Завършите Tab. То ви отваря това меню и цъкате enemy spot. Имате ето тези три играча, по принцип, които трябва да спотнете. След като ги спотнете, трябва да си двайте оръжието с едно и с десен бутон на мишката да го задържите за да зумнете и да ги разстреляте. Може с left shift, DMX level shift, то дето бягате, да ги зумнете леко повече, въпреки че това може би в главната игра ще бъде малко безполезно и с релоудвате. Като цяло някои неща, които повече силно знаят и не ви пука много, но пак да ви кажем за хората, които не играят толкова много видеоигри. И ето тук идете при този сенсор, цъкате F. Ето тоя и просто може да го грабите с хикса, не ви е нужно да ги влачите едно по едно нещата. Абе брат, имам един въпрос. Шо в момента, когато натискам F, не иска да се натисне? Трябва да е маркирано, че да. Както да, то сега, чайте, че нещо са багната. Че добре го правихме. Сега тук вече трябва да цъкнете F на този асансьор и да изчакате главно да станете додолу. Няма ви да даде, вероятно се движите. Това не ми даде. Айде, ще не мога да натисна. Тук трябва да скочите леко. И така, сега мога да включвате една движена, който е. Ето. Само трябва да минете. Може да изключите вече една движена, той беше малко да ви покажа по-скоро. Там сега цикате Z и си търкулите насам. Лазите по тази шахта. Така, мога в принцип да таковате в тревата. Просто, ето вижте, не е нужно да сте в някакво по-ниско пространство, може просто да се цъкнете Z и готово. И да, има го това така сте по гръб, но то даже е малко смешно. Тук трябва да цъкнете само един път Space, то вече ще ви качи на стълбата и вие можете да си го правите само с W, тук трябва да скачите с Space и да.
Ето следващото шахта, когато трябва да се качите. Тук ще се наложи да изпаднете и ще трябва вече да изживеете първия си файт, който е елементарен, разбира се, но това е първия файт. Няма ви да дадат нещо мега трудно. Ето го, това приключи. Ето и всичките каца вече. Малко приключиха курса. И това трябва да се водят зомбите. Реално вижте вече на зомби. Така че може да се каже, че да. Тук сега какво трябва да направите? Ами трябва и така и да цъкнете Double Space. Да, и се наберете като цяло по този начин. Ето тук трябва да дойде на ето това. Ето така два пъти. Ето. Ето така трябва да се наберете като цяло. Барел, само да спомена нещо. Ако имате някакви въпроси с играта, Стивчо ще ви отговаря по-скоро, защото може да се каже, че аз съм новак. Да, нещо мога да направо да ви го кажем, все едно той е така да кажем начинаещ, аз просветно. Съм най-голямото про на земята, но бих казал, че съм много стабилни герои, просто ги изтрихме някои, нали, повечето герои ги изтрих. Иначе доста от героите съм ги развивал до голяма степен за пачечи. Те съм ги забрал от отдавна, съм правил много герои. Опа, така забравяй. Чипката презареждам. И умряхме. Добре, защо съм се правил такива туториал? Защото като тъпите... Не съм тъпиш. Добре, малко умрях тъпичко, хора, извинявам се. Как си умряла? Това забравих някои хора. Малко не съм играл доста туториала, но доста време. Ето тук трябва да дойдете насам. Тези стълбички, в принцип. И така. Ето идвате насам. Тук имате още тези маняци. Да. Вече те със слаби не мога хитна 2 часа. Че те в принцип, между другото имат по-силни оръжия, което е малко странно, но се чува точно. Вече нямаме повече патрони, поне ни да зареждаме. О, няма повече патрони, няма повече патрони. Изкарай пищака, мана. Зареждаме пищака. Направо разстрелях от бой. О, какъв колибар. Така ето тук. В принцип на някои такива места, като миналото, дето ми дадох, като за пример да се наберем, са малко патрони. Както видяхте, това беше по-лесно да се наберем. Тия пиратки, не знам защо са тук, но както и да, така нека се справим с зетъкно. Тук е хубаво да не скачате веднага в дупката, защото няма ви хареса на резултата. И тук сега не трябва да ги стреляте тези, трябва директно да минете с шифта. Те няма ви бият демидж реално. Също ще ви бият, но ще бъде малко и няма много да ви целят. Ето тук трябва да се включим този катсин, който ще ви предадат с карто. Сега ще видите. И сега ще вземат едно нещо и ще стане всичко в радиация. Брат, аз още не съм свършил с повечето. Това вече е накрая. Но като цяло това беше хора от туториала. Какви са те неща, които дропват, бе? Тук всичко е OP. Ами така, хора, това ще бъде туториала, другото вече е история. На вас най-вероятно ви пука. И да, това ще бъде туториала. Хора, аз вече, нали, приключих цялата история, ми разказаха. Та накратко все пак, за всеки случай, ако някой толкова много иска да историята, ще я кажа с 2 думи. Има един артефакт, който прави цялата радиация. И имаш право да си бандит или сталкър. Ако си сталкър, трябва да го намериш там, да направиш всичко и да го правиш главно. Разбрах, той е като полицай, нали, маните. Едните трябва да спасят града, така нататък, другите трябва да пречат и това е. Разбира се, двете страни имат различен край. Сега ние сме сталкъри, демек полицаи. И ще направим... Добре, и поне ще се опитаме в рамките на доста епизоди. Поне до края на годината сме завършили тази игра, може би, защото сме двама и ще е малко по-трудно да я завършим.
И Добре, сега чакай. тук ми казва да си отвори таблета. Ти къде си? Това е да Къде си? видите тасковете си. Ти къде си, бе? Тук, дето му пуска директно и това ни е първият таск, който е Find Stash. Това е. Наведим сташа. Да ме да разгледам. Брат, аре първо да се намерим в същото лоби. Добре, така. Ти как са кръстил Ботя? Аз съм се кръстил Ботюков, долна черта. Аха. Добре. Аз винаги хора измислям много странни имена. След това име ми е толкова не е толкова много странно. Преди ще се казвам Стомана просто. И пак е само, но да. Тук също, между другото, като Minecraft имате F5. Мога да турквате на някой. И той ви казва, о да, о yes. Мога падате така. Тук вижте как се пада някой. Да, напред, окей, лазата, обаче вижте как се изсипвате като сте назад. Бам! Копаши. Ги пукаш. И така напред. Така. Да, хора, ние ще играем нормално, така. Само видно. Добре, брат, как можехме да се направим приятели в тази игра? Сетих се, бе, чакай малко само да. И да, хора, ние съм това на така, добре. Сега хора, време да се вържим и ще се видим когато се вържим с него. И какво става? Да. Хора, вече сме тук, малко целим с снежни топки. Така ще ви целим вас. Целим се с снежни топки. Кой ще кажете? Много сме добри, нали? Да. Ще набием хората с снежни топки. Виждате ли как ви следа? Добре. Сега хора вече се свързахме ето го, тук до мене Боти. Да, аре, да отиваме към мисията. И сега ще отидем към следващата мисия. Първата мисия по-скоро, че следващата, но съм тук аз. Следващата. Така, и сега, в принцип аз мисля от сега си нареда инвентара пищака да ми е тук, а не на предишното място. Да, това трябва да се ръце за сега. И това, нали, тези задължите са, нали, са мисиите. Това са деновете, демек, места, където могат да видите животни, които всъщност са нормални, защото пик деновете, прасетата са някакви, но са радиационни, пак някакви много странни, което, нали, трябва да е нормалното. Като има радиация, има бер ден, деца някакви, дет прилича по-скоро на това диво прасе, глиган, нещо подобно. Хубаво принцип в тази игра да не стъпвате по водата, имате енерджи, което е малко тъпичко. Защото не му бяга безкрайно, но все пак играта е направена да има някаква степен реалистика и Боти за малко пак да умре. Да, защото аз съм най-тъпъчен. Така, сега тук иска да слагате 5, за да могат да откривате аномалиите, това е целта. Да, ние това забравихме да заседем на аномалиите, аз ще забравих, че съществуват такива. Да, това става деца, когато не сте внимателни. Те защо да са деца, му има някаква възраст, те знам. Бе, това, добре, да тръгваме. Ако имате някаква анималия, която примерно искате да разберете къде е края на хитбокса, или има едни електрически анималии, които сега ще видите в тази мисия, може да пуснем малко на Боти, нали, футича, да видите как изглежда точно анималите. Иначе, в принцип, трябва да дойдете и да ги оцелите с снежни топки и те ще това. Някой може да спраде, така, не всички всъщност, но това е друг въпрос. Сега, тук би трябва да се повидим кръста. Опа! Какво е това, бе? Земетресението сеща се. Това е част от мисията, я не шути се. Това червеното, дето има много кучета и може да те убие. Не, че има дето много кучета, просто е направено така. Иначе е тук. Лад, умрях? Какво? Така ще умря, бе. Аз не разбирам, избрах от какво умрях. Аз също. Знаеш ли какво е станало, бе? Какво? Да разбира какво е станало. Тъпоти осте. Хора, много правим мисията. Що играта някой път бъгва.
Това беше станало като си правих за първи път играта. Има един бъг, дето бъгва и прави така, че смисъл просто там в тази мисия да умрете. В принцип това летни годари трябва да е едно земетресение, де трябва да се преврете в едни бункери, обаче това е част от мисията. Обаче има шанс как да бъгне. И той е бъгнал. В принцип това се случва рядко, но ние тъй сме караци, това е ясно, че ще стане. Добре, ама брат, аз излизам от тази пещера, защото нищо повече не мога да правя. Еми на мен ми стана бъга, сега Боти оцеляло. Най-вероятно. Добре, аз да излизам ли? Си излиза, аз умрях. Мен ми бъгна играта. Има телепортира в... Това и ми дай директно следващата мисия. Идвам! Сега... Подарък! Трябва тук да кажем хел на той, да му кажем така. Huge gift! Голям подарък! И трябва да идете тук и да му оставите артефакта. Ето тук, тук така. Обаче първо не трябваше ли да го отключим, може би? Може би? Да, не, трябваше тук да го направите ресърч. Да види дали съществува. Ако имате някакви такива артефакти, може да такова. И тук идвате при този причип на бандита, ама не е бандит. Мога да оставите артефакта, да го снемате и получавате 1484 рубли, което е руската така да кажем единица за пари. И Боти, ти направи ли си таска? Да. Аз тук обикалям, за да правя неща. Сега отивам за моята репутация. Правя малко таски. Това тук може да си взимате брони, като се развиете. Както виждате, има разни брони. Не само брони, разбира се, може да си взимате оръжие, може да взимате много работи, но това е вече като малко, поне малко се развите. Ако видите карта, между другото, може да се виждаме, ето го Боти как обикалям. Ето го сега идва насам и да, мина през мене, както винаги. Той просто минава през хората. Да. Сега, ми показва хора да дойда. Ето тук. Това място. Ето как казвам много тия неща на този човек. В принцип няма значение много какво избирате от тия неща. Само гледайте първоначално да не си взимате много мисии. Защото някой дали съм сигурен, че няма да успеете да изпълните. Сега, това трябва да даде един заглушител, ето го. И този заглушител трябва да го сложите на това, просто да го поставите в него. И готово, вече имате пушка, която е доста готина пушка, да казвам. Трябва да дойдете ето насам. И при този печая, който започвате реално. Може да чакате гладни да не видите много добре. Но ето го този печая, който ви дава мисии и така нататък. Повечето пъти в началото ви напътства, след това ви повечето пъти сами се обрати, имате си собствена мисия и това е като цяло. Като за начало, нека им кажем на тия Hello. Happy New Year! Happy New Year! Някакво казвам, малко странно към. Чайна го накарам. Happy New Year! Така е по-добре. Това трябва да е за Hello. Не знам, защо още не са умахнали пред вече много година мина, но това е положението все пак. Сега. Трябва да отидем. Бе, брат, аз отивам до механика. Отидем механика. Ти до кой таск си? Аз трябва да не ми пише до кой таска, да съм брат. What the fuck? Да, пише ми take Landon's gift. Демек, ако не се лъжа, това трябваше да бъде? Да, професионал. Трябва да си отворите врата на състав и да отидете в Professional Storage, къде ще намерите доста яки работи и доста справедливо. Това даже за проначало ще ви помогне доста, аз мисля, в принцип да си вземем по една раничка. Като цяло в играта, в началото много бързо ще е развита, но вече в последствие може да ви убиват много другите кръците. И нататък, аз мисля... Не, че се обърка. Аз поставя да си отворите инвентарите. Това е съвсем трябва да си отворите инвентарито.
ето тук юсвате, нали, всичките патрони. Или поне аз така препоръчвам да ги юснете всичките. За да си ги имате. Ето така, може да повредите инвентара вече, ако искате. Няма още принцип да споделяте инвентара. Ето аз примерно искам така. Връщам се в Линдър. Така си го подреждам аз и главно вече имаме патрони, имаме работи. И мога да продължим за следващата мисъл, която е да скачим на тази, отгоре на тази доста висока кула. Което качването между другото е доста, бих казал, забавно. И да, някой път мога да го мисля за това. Не се притеснявайте, все пак няма да умрете. Так, тик-так. Аре, къде е персонализирана storage? И готово, вече имат Professional Storage, ако цъкаш и Professional Storage долу на опциите. А, да. Така, това, което е правил принцип, героите просто е забрал малко. Аз вече трябва да излизам, хора. Да излизаш, чакай ме малко, аз се изследвам. Да, и като цяло ще изчакам боти. Само трябва да излезам от другия изход. Ето тук ще го изчакам. Остана беше, съм толкова бавен. И боти, защо седиш на едно място, а така? Сталкеры, бандиты и северные Заради группировки. персонализирания storage. Боти, тук що май У фанахме меня есть земетресение. важная информация, которая поможет вам Май. выжить в надвигающемся катаклизме. Ищите меня А, на не, има някаква территории специална вашей мисъл, базы. брат. Искате да разберете къде е края на хитбокса. Или има един различни канали, които сега ще видите в тази мисия. Може да пуснем малко на боти. Нали, да видите как се изглежда точно нормалите. Иначе, в принцип, трябва да дойдете и да видите със съждането и те ще спят. Някой може да краде, така не всички всъщност, но това е друг въпрос. Та, тук ви трябва да се повидим критика. Осторожно, начался выброс. Опа! Опа, какво е това, бе? Но натресението се ще са. Тук трябва да се смисъте, не? А, онова червеното, дето прави, дето има много кучета и може да те убие. Не, че има дето много кучета, просто е направено така. Иначе е тук. Лак, умрях? Какво? Как така си умрял, бе? Аз не разбрах от какво умрях. Аз също. Знаеш ли какво е станало, бе? Какво? Разбрах какво е станало. Тук ти още. Хора, много добра мисията. Що играта някакъв път бъгва. Това беше станало като си правих за първи път играх играта. Има един бъг, дето бъгва. И прави там. Че смисъл просто в тази мисия да умрете. В принцип това дет ни го даде, трябва да е много земетресение, де трябва да се преврете в едни бункери, обаче това е част от мисията. Обаче има шанс как да бъгне. И той е бъгнал. В принцип това се случва рядко, но ние тъй като сме карат, това е ясно, че ще стане. Добре, ама брат, аз излизам от тази пещера, защото нищо повече не мога да правя. На мен ми стана бъга, сега бъде оцеляло. Да, вероятно. Добре, аз да излизам ли? Си излиза, аз умрях. Мен ми бъгна играта. Има телепортира в това и ми дай директно следващата мисия. Идвам! Сега. Подарък! Следвам тук да кажа хелното. Huge gift! Голям подарък! Грамаден. И трябва да даже. излезе тук и да му оставите артефакта. Тук, да. Обаче първо не трябваше ли да го получим, може би? Може би? Да, не, трябваше тук да го направите ресърч. Да види дали съществува. Добре, че може да хвърляме свободно. И тук идвате при този причип на бандита, ма не е бандит. Мога да му ставите артефакта, да го снемате и получавате 1474 рубли, което е руската така кажем единица за пари. И вот сте направили статки? Да. Аз тук обикалям. Сега отивам за моята репутация. Някакъв. Правя малки таскове. Това тук може да се взимат от брони. Виждате има разни брони. Не само брони, разбира се, може да се взимате оръжие, може да взимате много работи, но това вече като малко, поне малко се разбирате. Scientist.
Ако видите карта визират, много съм виждаме, ето вот както ви казвам. Ето го сега идвам там, а не. Да, мина през мене, както винаги. Просто мина през хората. Да. Сега, не показва, хора да дойда. Ето, тук. Това място. Ето как казвам много тия неща на този човек. В принцип няма значение много какво избирате от тия неща. Само гледайте първоначално да не си взимате много... Ты уже опознал артефакт? Не думаю, что ты умудрился откопать что-то мисии. ценное. Так что советую Защото някой дали си сигурен, че няма да успеете да изпълните. Сега, това трябва да даде един заглушител, ето го. И този заглушител трябва да го сложите на това, просто като го поставите е така в него. И готово вече имате пушка, която е доста готина пушка, да кажем. Трябва да дойдете наистина сам. И по този човек, който започвате реално. А сега къде трябва? Да, не видите много добре. Но ето по този печара, който ви дава мисии и така нататък. Повече пъти в началото ви напочва, след това ви съм почва пъти, сами се обратим с още на мисии. Това е като за начало. Нека им кажем на тия... Hello. Както казвам, много странно. Едно на камерата. Така по-добре. Това трябва да е за hello. Не знам, че още не са умахани пред вече много година мина, но това е положението все пак. Сега. Отидем. Бе, брат, аз отивам до механика. Тиро, кой таск си? Аз трябва да не ми пише до кой таскам, да съм брат. Да, пише ми take land and view. Темек, ако не се лъжи, това трябваше да бъде. Да, Professional. Трябва да се отвърте врата на състав и да отидете в Professional Storage, къде ще намерите доста яки работи и доста справедливо. Това даже за първоначално ще ви помогне доста, смисъл, да се вземам по една раничка. Начало в играта, в началото много бързо ще е развито, но вече в последствие може да ви убиват много от другите кръците. Нататък, аз мисля, не, какво се облека. Аз поставя да си отворите инвентарите. Това съвсем трябва да се отворите инвентарите. Ето тук юсвате, нали, всичките патрони. Или поне аз така препоръчвам да ги юснете всички. За да си ги имате. Ето така, може да повредите инвентара вече на пуските. Няма още преди да споделите инвентара. Ето аз, примерно. Връщам се в Линдър. Така си го подреждам аз и глава вече има патрони, има работи. Мога да продължим за следващата мисля, която да включим тази отгоре на тази до 800 кула. Това качването на другата доста бих казал забавно. И да, някой път мога да не мисля за това. Не се притеснявай, това пак няма да умрете. Тик-так. Аре, къде е персонализирания сторич? И готово вече има Professional Storage, такъв е и Professional Storage долу много цифри. Да. Да, работи е право принцип, героите просто е забрал малко. Вече трябва да излизам хора. Да излизаш, чакай ме малко, аз се изследвам. И като ще чакам боти, он трябва да изляза от другия изход. Ето ще го чакам. Остана бе, що съм толкова бавен. Да. Може да се седиш няма място, латафа. Заради персонализирания сторич. Трябва да изляза и да отида до някакъв човек. Да, боти, ма чакай малко. Ма тази мисля само да ви кажа, хора, е малко до другия край на мапа. Само леко така. Така само леко? Да, само леко е до другия край на мапа. Брат, не ми кажа, че без искал си взел някаква мисия, която не искаш. Спомняш си една мисия, дето си казах, че пак трябва да ходим до другия край на мапа? Да. Бандиты из северной группировки. Същата си я взел. Да, за това и казвам, хора, У меня есть важная информация, которая поможет вам выжить в надвигающемся катаклизме. Ищите меня на территории ваших баз. Без пъти накрая ще отида там пак ще умра. Какво?
Така, ето на хора, аз тук ще се работи, примерно, с тези топки, защото някой друго правят, разбира се. Ако го работи, изпълня ли всички мисии, за да мога да излизаме вече отвънка? Чакай малко. Я ще снеми топки. Имам само още малко. Абе, брат, какво е това? Защо не спира да ме кара да го... А, така. Ну, зда... Это... Я, снежни топки, боти! Так, Ще те набия с снежни так, о топки. чем тебе рассказать? Могу про погодную ситуацию. Ну вот и все. Качам, става так много сказать... интересно. Так, о чем тебе рассказать? Ну вот и все. Это, так сказать, держать голова. Да и ты, давай на хвор... Качам. Боти, Да. в смисъл, след това да свършим видеото. След тази мисия, окей. Не е смисъл, след като си свършиш ти тази мисия, не приключиш, защото си имал 30 няколко минути. Окей. Малко ще стане много дълго. Чакай малко, последна мисия. Мисля, че е последна. Хора, не мисля обаче, след като бъдат си завърши нещата, да приключим, защото Видео ще стане много дълго. да, не, освен това, ние снимаме от 30 няколко минути, а имаме и други неща да правим, все пак ние имаме личен живот, не само... Да. Аре, идвай да излизаме бързичко. Не, идвам, ама не излиза, няма излизаме. Що? Брат, снимаме от 31 минути, бе! А, добре, значи сме готови с всичко, значи за... И хора, мислим вече да приключваме. Ти какво искаш да кажеш, боти, на хората? Да, не забравяйте за каналите да се абонирате и да лайкнете всички видеа на първите канали, които споменах в първото видео. Дано ви е харесал този епизод. Бъдещи видеа ще бъдат подобни, ако ви харесат. И кажете коя игра може да играем. Добре, това беше всичко, което исках да спомена. Има да лайкате, се абонирате, ако ви е харесало видеото и ако ще потенциал в нашия канал. А сега от нас, Довиждане. чао!